Добре се чувствам, да, не съм тренирал, но щом съм тук, значи няма да го мисля. Отивам, все едно съм на 100% и аз ще съм на 100%. И най-важно е сряда вечерта да се представим на ниво. Какво ти каза доктор Белев и защо прегледаха ли те и други лекари? Какво мнението? И не, той каза, че сме минали по лекия път и че трябва да почивам 2 дена. Аз още днес исках да тренирам, но не ми разрешиха. Така че ще видим, имаме тежък път. Да мине всичко как трябва и утре ще направя 1 или 2 тренировки там и сега ще съм напълно готов за трудния сблъсък. Очакванията ви за този първи матч? И ще е много тежко. Гледахме отбора на Португалия. Те са добър отбор, те играят много агресивно, но ние отиваме само за да победиме. Няма какво се криеме. Миналата година отивахме за да играем добре, тази година отиваме просто за да победиме. Нищо, всичко останало ще е провал за първия матч. В същия момент вече в очакванията към вас са наистина да побеждавате и да излезете първи в тази група. Тежи ли ви това? И не, ние сме професионалисти. Хубаво е да имат очаквания към нас и мисля, че всеки един от нас го знае това. И за това и си казвам, че отиваме за да победиме. Гледаме матч за матч и първия матч е винаги най-важен. Намерихте ли играта си с този мач срещу Македония, защото предните контроли определено не бяха най-впечатляващия баскетбол, който може? Да, ние почнахме с 3 победи, после 2 мача не играхме добре, но това е нормално да има спадове в подготовката. Вече тия 6 контроли са в историята и най-важно е в сряда. Никой няма да помни, че сме играли добре срещу Македония, ако не играем добре в сряда. Така че мисля, че сме добре, най-важно е да сме здрави и да покажем добра игра и да победим. Тежко ли е да си лидер на отбор, в който си един от най-младите? Не, аз не се приемам като такъв. Аз мисля, че всички момчета могат да допринасят във всеки матч различно, но еднакво. И оттам нататък всеки може да е в добър ден. Имаме много класни състезатели. Един матч един ще вкара, друг матч друг ще вкара. Най-важно е да играем като отбор, всеки да си знае ролята и мисля, че всеки един от нас си е разбрал ролята. И да спазвам указанията на треньора. Знаеш ли нещо за Португалия? Някои от играчите познаваш ли? Какво да очакваме? Да кажа честно, не ги познавах като имена. Знам, че играят в местното първенство, но гледахме на видеото и са тежък отбор, много, много агресивно играят, с много голяма енергия. Те са домакини първия матч и се надявам напрежението да е в тях. И мисля, че ще изиграем един много добър двубой. Въпреки че сме на вълна национален отбор, няма как да не следиш какво става в Барселона. Привличат се доста нови попълнения, включително и такива на позицията на крилото. Какво е мнението ти? Така, говорил ли си с някой от клуба, от ръководството, от съборниците си? Не съм говорил с някой, но не ме притесняват. Който искат да взимат, аз съм напълно готов да си спечеля отново ролята и да продължавам да се развивам. Могат да вземат 1, 2, 3, колкото си искат. Аз съм готов за битка и да покажа, че това, което се случи за мен миналата година, не беше случайно.